иска да се, да се запиша за курс за масажист. Търсех и накрая попаднах на преподавателката Кристина Коянова, за което много се радвам. Моите очаквания бяха нещо средно и тя ги оправда много, много, много повече. Научих много неща, бях с много бегли знания за анатомия, биология и така нататък, но тук наистина на много добро ниво научих много неща за много кратки срокове, за което много, много, много се радвам.